Здравейте, приятели! Аз се намирам в Будва на Sea Dance Festival, заедно с Бояна, която е една от организаторките на Exit, и сега продължаваме на Sea Dance. Бояна, може ли да ми разкажеш за Exit, как започна всичко и какво направи фестивала толкова успешен през тези 15 години? Здравей, Ваня! Не знам откъде да започна. Толкова време мина вече. Когато започнахме през 90-те, имахме много трудности с правителството тук. Не можехме да пътуваме, трябваха ни визи и като млади хора, които нямаше как да видят любимите си изпълнители, решихме, че ако не измислим сами начин да си помогнем, няма кой да го направи за нас. Така организирахме първия фестивал на най-красивото място в Нови Сад – Петрово-Радинската крепост. Малко по малко задвижихме нещата. В началото беше много трудно и никой не искаше да ни посети, заради лошият външно-политически образ на Сърбия. Дори не беше въпрос на средства, бяхме подготвени да платим за големи имена. В крайна сметка, най-големите ни звезди се оказаха имена като Финли Куей, които са известни, но не съвсем комерциални, и много известният по това време великобритански продуцент Рони Сайс, който се оказа и най-големият ни промоутър, защото през годините доведе много изпълнители при нас и ни популяризира на острова. Exit се превърна в символ на свободата. Дали това е тайната на успеха му през годините? Мисля, че Exit е повече от фестивал. Всъщност е начин на мислене със свой специален дух. Била си там и сигурно си го усетила. На място без аналог се събират хора от цял свят и създават помежду си фантастична атмосфера. Няма никаква агресия и нищо негативно не се случва. Въпреки че са много важни, същността на Exit не е в изпълнителите, а именно да бъдеш там и да станеш част от тази атмосфера. Винаги имате толкова различни изпълнители на феста. Участват големи имена от музиката. Разкажи ми повече за букинга. Как става? Имаме двоен стандарт за това. Каним артисти, които искаме много да гледаме. Например, тази година това бяха Суейт. Още пред 90-те години умирах да ги видя. Сега те най-накрая се събраха отново и ние се възползвахме от възможността да ги докараме в Сърбия, и това бе тяхното първо посещение тук. Така процедирахме и с избора на други имена. Разбира се, не пропуснахме и артисти, които се харесват на по-младите. Придържахме се към големи и добре познати имена за главната сцена. А за Денс Арената, знаеш, имаме специален ивент, който поставя двама диджей рамо до рамо. Те обичат това и са наши големи приятели. Всеки един от тях иска отново да се върне и да пуска на Денс Арената. Мога да кажа, че това е специално събитие за тях. А бек-то-бек сетовете ги създадохме, защото не можем да поберем всички диджей в 4-дневната програма на фестивала. Това е жестока идея, да. А вие получихте награда за най-добър европейски фестивал. Кажи ми подробности и детайли за това. На тези награди има няколко категории, в които се представят всички европейски фестивали. Веднъж бяхме номинирани и взехме награда за най-добър нов фест. Но ето тази година получихме най-големия приз. Това е като Оскар при фестивалите. Много сме горди за което. Накрая, след 15 години труд, сме оценени и признати и вече сериозно разпознаваеми като бранд не само от хората и изпълнителите, но и от цялата индустрия. Това е страхотно! А може ли да ми разкажеш как решихте да направите продължението тук в Черна гора, Sea Dance Festival, който сега се провежда за първа година? Честно, просто умирахме да отидем на море след Exit. Шегувам се. Просто като при Exit отново имаме определени обстоятелства. Отвори се възможност, открихме партньор в Черна гора и се получи. А и все пак единственото нещо, което нямаме в Нови Сад, е морето. И решихме да направим втора част на феста на морския бряг. И да стане цяло приключение.